И здравейте хора, сега играем с The Pro Play и това е един нов сервайвъл, който сме започнали. В смисъл, стария сервайвъл си го има, но този сервайвъл се казва Крафтър. И Искаш аз да обясня? да, дай ти обясниш. Само да те питам, гола ли ми е главата отзад? Да. Добре. Чакаме. В Крафтър ще правим по-дълги епизоди и ще се развиваме по-отделно. Няма да се състезаваме кой се е развил повече, но да, ще се брат, развиваме. по-отделно е мега гадното. Добре, все едно ще правим по-дълги епизоди просто. Може по-отделно се развиваме, не знам. Добре, все едно. Малко се бърках. Какво да кажа? Сидваше в описанието. Какъв е Сида, by the way? Ще го видиш в описанието. Явката каза така, ма... Явката каза така е Сида, но по... Да, в описанието. Точно как се пише. Защото това е мега яки Сид. Може би да си напочна Survival и смисъл... Казвам ви, че моят клип може да е по-кратък от на The Pro Play. От на тоя. Фрагомир. Фрагомир? Да. Между другото, Фъга Майнкрафт ли ми е никнейма? Я да видя. Да. Окей. Защото мислех, че ми се е променил. Моя се беше бъгнал, защото си... Изтрих си там данните от Майнкрафт, ненужните. Да, обаче все пак... Survival е спокойно там е. Да, всичко спокойно там е. Survival е там. Оцеля спокойно, оцеля преврата. Не бе, то ти маха само ненужните данни, които заемат памет. Си да не ти го маха. Не, така да е... Бе, внимай, не чисти датата на Майнкрафт, защото е... Няма. Чакай бе, къде си бе? Чакай. Не знам, почна да сика някакво дърво тук. Окей. Ти правиш крафтинг тейбъл. Аз се чуя каква къща просто да направя. Строи къщата е. Не знам, ако ще се развиваме по-отделно. Аз, нали, то е ясно, че аз ще си строя къща. Обаче, ако се развиваме заедно, се чудя и аз мисля кой да я строи. Фактически. Май ще бъде по-яко да се развиваме по-отделно, ама да сме близо един до друг. Да, може. В смисъл, къща ни може да са съвсем близо, някъде на 5 купчета. Чак на 5 купчета не, да, човек може да си направи 20-30. Не бе, брат, не бе, в смисъл, може да си направим 2 къщи и нали да ги оградим с ограда. И после да има ферма и всичко да ни е общо. Яка идея имаш? Само къщите да са отделни. Да, къщите да са отделни, защото в смисъл почти всеки survival хората снимат с заедно и това е някак странно. И сега реших, че е малко по-добре да го направим по-различно, нали, вместо... Нали, да видим как ще се получи, защото все пак това го правим да видим какво ще стане и да видим дали вие ще го харесате. Да. И епизодите наистина ще са доста по-дълги, около един час. 40 минути. Да, 40 минути. Да, някъде. Пак ви казвам, че моите може да са по-кратки, към 30. Ма да, това е друг въпрос. Да, това е друг въпрос. Да, хора, това е общо взето, което искахме да ви кажем. Сега съм на Airplane мод, както виждате, за да не ми звъни никой педерас без псовни. За да не ми звъни никой Атанас грозен вместо педерас. Да. Не се обиждайте, ако си казвате Атанас, нали? Да, това няма нищо лишно смисъл, но просто да заместим думата педерас, защото когато не е баш с думата, с името Атанас, защото... Не бе, Наско е яко име. Даже може да си кръстим козата Наско, овцата, да не е козата. Може, да. Fresh Alkamen Roland KLOG. Между другото... Копирайт. Да, това е от Boys in the Hood, мисля, че. Човек тихо, защото ако някой даде вод за там, какво беше? Продуктово позициониране. Брат, продуктово позициониране. Авторски права. Не беше то... Да, май авторски права беше. Да, брат, в смисъл твоята песен не е продукт. В смисъл ти песента не може да пипнеш. Да, ама... Не дей, за да не даде някой. Да, бе. Да, това е от Easy Boys in the Hood, мисля, че беше. Човек, ти се оля. Не, човек, когато кажеш автора и песента вече не е... Кале? Да. Да кажем, когато интрото ти е с някаква много известна песен, ти трябва да напишеш автора на песента, нали, самото име на песента и да дадеш линк към канала на автора и към песента на автора, мисля, че беше, за да може да си я ползваш законно. Ехо, къде си бе?
Тук съм някъде се качвам да видя какво има. Овце подминах няколко, ама ще Ама ги убивам. трепи ги, вече. трепи ги. Ще ги трепя. Чай, аз Защото аз не те виждам нещо. Така. Деба. Не, и паяка, не и паяка. Паяк ли видя, бе? Да. Той не напада през деня. Не, аз го нападнах. Нарочно. И що? Защото ме дразни, защото трябва да имаме паяжини. Нали сеш? Някакво мега якото място. С мега яката пещера. Ела при мене. Ти къде си, аз не ти виждам никъде. Сега виждаш ли го? Не. И аз не виждам твоя. Шит. Шитълс. Къде си? Виж сега, аз... Ти не трябваше просто да се отделяш от мене, братле. Чай, ще те намеря сега. Аз съм там при горичката Боровата. Разбра ли къде съм? Не. Аз съм на най-високия хълм, човек. Добре, само да убия една овца и те търся. Идвай в Путкор. Безспособни. Нали? Точно така. Да, Идвам човек. да се търся. Аз едва ли ме виждаш в момента, защото съм под някакъв... Ето ти Ника, Ето ти Ника, видя го. Ето го! И твоя, ела. Идвам. Ще покажа къде е якото място. Това не е най-високи. Да, и ти смени... той си смени скина, by the way. На Blacksmith. Да. Който е най-високи и грозен скин. Не е грозен скин, честно казано. Смешен е. Обаче има difficulty, човек. О, да. Не го изключи. Какво ще правим? Бързо отиваме в някоя малка пещера, Ела като най-големите нобове. Искаш ли? Идвай. Фак, на едно сърчице съм, дейба. Нямаш ли храна? Имам бая храна, ама ще езям, да знаеш. Яша, аз съм на -2, да. Не. Какво остана? Хънгър. Къде бе? Сурово пили ли изяде? Да. Пак. Идвай при мен. Дева, бачи простото. Бачи простията, човек, от сурово пиле имаш хънгър. Така е. Това е мега тъпото. Идвай. Не! Какво стана? Пукна. 3 сърца. Сега ти убием едно прасе тук. Не, бързо идвай при мене. Крипър. Идвай при мене, къде си? За тебе. Ела тук в убежището, ела. Къде е убежището? Където ми е Ника. Деба. Некви тъпаци тук тропа. Копай. Добре, където мога. Копая. Опа. На безопасно място. Аз ще го запечатам с дърт. Не дей. Не виждаме нищо сега. Чай малко. Какво ще правиш, Фот? Малко по-голямо. Извини. Аз реших, че някакво зомби е влязло. Да, човек, обаче така могат да влязат. Виж. Не бе, толкова бе. Така, гледай. Точно така. Бързо чупи и после... Чупи и слагам. Така. Не можете да ни фанете путки. Къде отиде? Ето ме. Добре. За какво направи два крафтинга? Нищо. Аз имам около 10 необработено и 6 необработено нормално. В смисъл, не нормално, Прави каквото искаш тях. Кирка и... Аз ще си правя кирка в момента. Аз ще си направя. Ще си правя кирка. И хора, сори ако гласа ми звучи странно, обаче съм болен леко. И малко... В смисъл, малко съм болен. И... Да, ма го навих да играем, така че... Да, Пипи Мастера ме нави да играем. И нека да разкажем историята изобщо защо записваме на Майнкрафт, ако си спомниш. Бяха ни счупени компютрите. Да. Спомниш ли си? Да. Бяха ни счупени компютрите и просто искахме да видим какво ще стане, ако записваме на Android игри и на Майнкрафт изобщо. И от тогава се запалихме по записването на Майнкрафт. Да, на Майнкрафт P. Моят компютър е доста бавен.
В смисъл... Моя така и не може да се оправи, така че... Да, брат, ти пък какво му направи? Какво разля върху него? Нещо разля ли? Нещо направи ли? Какво направи? Човек, дълга история, ама... Ти я разказвам ли? Не, Добре. май няма нужда. Но... PvP Master просто трепа рибата как си ни развали компютъра, смисъл нещо направи мега... Зайка ми се изпика върху клавиатурата. На лаптопа ли, баба? Да. И ми казаха, че това... И ми казаха, че не можело да се оправи клавиатурата. И аз си викам, фак, няма да си купувам друг лаптоп, ще видя какво ще стане, ако записвам на телефона си. Човек! Върна ли това за зайка? Да, бе, Хавиер. Помниш ли го? Ти си го виждал веднъж. Да, бе, брат. Той сега е доста пораснал. Да. Абе, яка работа беше. Сега пека чаркол. Мисля, че се изпече или просто пръчките ми свършиха. Малко. Викаш нещо такова. Нещо такова, да. За да не може да си направим все пак торчове. И направихме мега жалкарския начин. А човек, ни нали си снимаш с отворен мобизен? Да, да гледам какво става. Да гледаш какво става. Много добра идея, в смисъл да не ти пречи, просто да го драгнеш колкото се може по-нагоре. Да го преместиш колкото се може по-нагоре самото балонче. Това прави, ама то мобизен не се снима него. Той не се снима. Не бе, снима се. Не се снима, аз се гледах клипа. Къде? Миналия, не се снима. Брат, има монстъри. Аз имам меч. Към? Фак. Един крипър тук. Ще му тегля една майна. Къде изкочи това шибано педераско създание? Изключи дификулто. Няма да съм последния жалкар. Кол намерих. Крипъра гръмна ми от крикола. Яко. Още един крипър и още едно зомби. Фак. И верно? Да. Това е мега гадното, човек. Бивам ги, демо. Виждам то. Беги! Беги! Гръмна ли? Да, гръмна. Това е мега тъпо. Ти ме видя Ника как скача ли? Затова ли? Да. Опа. Да е светлина. Нека бъде светлина. Така. Супер, вече имам водите. Им си почти с един... тук що има толкова много крипъри? Брат, не убивай паяците за въдица, а убивай паяците за вълна. Не е малко зомби, бойна брат. Влезе ли? Не влезе. Добре. То има ли малки зомбита тук в тази версия? Да, бе, има. Един скелет, аз съм на 2 сърца и половина, аз сама. Да, просто затваряй там в къща, аз купавам малко кол. Да, човек ни е мега... Яко става сървайвъл. Да, яко става сървайвъл. Дето се набутахме в някаква дупка, бака. Да. Фрешал камино. Аз отивам за малко храна, защото... Какво е това? Това е тази дупка, бе! Да, тая ли? Малко ми как щях да падна. Оле! Трябва да напишем една голяма табела, внимание, дупка. Тук имало готова пещера, ние се крием. Все едно. Ние сме някакви бълъци. Върно. Става ден. Ой, слава Богу. Да, верно, слава Богу, че става ден. Това дърво да го отсичам ли? Прави го, каквото искаш. Опа. Той много искаше да направим Winter Survival. Не, биеме нещо. Какво те бие, бе? Ти как изкрещя, човек? Нещо ме удари, човек. Някакъв скелет. И съм на 2 сърчица. Горящ скелет. Не умирай преди да те убия. На 2 сърчица съм тъй. Човек, чули каква мъдра мисъл измисли? Какво? Не умирай преди да те убия. Това беше добро, обаче. Човек, на 2 сърчица съм, ако имаш някаква храна. Аз съм на 2,5, ама... Gunpowder. На 1 съм. Фак.
Внимавай, защото Да скочиш от 2 купчета и да ти вземе демидж. Like a boss. то крипър ще го бутна. Ако не ме забележи, както стана. Аре, бе. Брат, между другото е мега тъпото, защото в сегашния Майнкрафт са го направили много, в смисъл, да кажем, не може от 2 купчета разстояние, не можеш да чупиш вече блокове. Така ли? Да, да кажем, не можеш да чупиш блокове. Бобо, имаме TNT. Баба. Сори за името, да. Баба. Свикнал съм така да те наричам. Братле, имам 2 сърца и съм някакъв мега жилкар. Трепи прасета там, каквото има. Аз намерих гора в момента. Да, ма трепи там овце, прасета, всичко, само да можеш да... Аз тук подминах няколко овце, ама... Нали викаш храна по-ценна? Човек, трябва ми много храна. И на тебе. И на мене ми трябва, да. Ма ще изпечем, за да сме лайка бос. Да, човек. Колко вълно имаш? Пак половин сърце. Как успя, бе? Стой там, не мърдай. Трябва да си професионалист. Щях да падна и да се отрепя. И аз тук що. Ама от 2 купчета. Ти като ми разказа какво ти е станало, аз викам вече опасно да падна от 2 купчета. Ужас. Просто мамата. Имаше нещо за мамата. Баси лагера си направили тук. И монстерите. Зомбито и крипъра. Ако има прасенца до тебе или нещо такова. Да, има. Но има и крипър до прасенца, така че... Шибаньо. Бах му майка, тя ме председател. Лах му байк. Лах му байк. Точно. Да, човек. Ама, много шибано, защото... Няма храна. Аз имам една пържола, идвам. Ти я донеса. Разбирам. Това е просто ужасно. Сега как да се кача? Циганския начин. Като цигански начин. Ненужни блокове нагоре. Нашия цигански начин. Знаеш ли къде сме? Бати шибаното, човек, паднах от 2 купчета. Знаеш ли къде сме? Да, знам. Идвай. Да ти взимам ли айтеми? Да, вземи. Там, 2 овце. 3 овце. Бивай. 4 овце. Аз имам 3 вълна в момента. Леле, човек. Нали си непълни сърца? Да, това е важно. Но не умря. Аз сега ще изям пържолата. Да. 4 сърца. Не е много по-добре, но... Имаш и торчове, виждам. Да, бе, торчове, кол имам. Аз съм при лагера на крипърите и това. Къде? И зомбито. Имаше един лагер. Аз стигам там. Ако ме виждаш... Не те виждам, знам къде е лагер. Ще ме видиш, човек. Мисля, че... Ето те, точно. Тук е лагер. Умри. Взимай кравите, взимай ги. Взех кравите, само трябва да убиеш този крипър. Ще го убия. Защото е мега просто, човек. Бас, той не ме забелязва. Не забелязваме. Забелязваме. Не, нищо грам. Поне на мен е такова. Айде, вие умрете. Какво, процентито ли ще тепаш? Как? Тепаняки грил. Да, това беше едно суши. Нещо с суши беше, нещо с... Не яш сурови пилета. Да, брат. Би си научил урок. Тия са направили бахти прости апдейт, човек. Това не е апдейта. Само дето. В смисъл, аз преди ядох в пи сурово пиле. Така ли? Да, в пи сурово пиле ядох. Аз мислех, че винаги в Майнкрафт суровото пиле е било отровно. Не бе, брат, аз нямам... Знаеш, че в първата версия на Майнкрафт всичко сурово е било отровно и е имало само кейв спайдери.
Спайдъра подхвана ли те? Да. Аре, брат. Пукаха ме. Подпукаха ли те? Колко минути стана този епизод? 20. Става. Типа направи бати структурата. Да убивам ли тази овца, им 3 вълна? Аз имам 5, така че Наре. не ни трябва. Къде ни е лагера? Аз знам къде. И къде ще правим къща, между другото? Не знам, ма няма да е в този цигански бай. Да, много ме дразни този байом. Смисъл, единствените байоми с... Може ли айтемите ми да ми дадеш? Да. Къщи искаш или тук? И тук дай да направим сделка. Тук. Хвърлям ти. Имах един сет на лекалствени инструменти. Къде си, бе? Ето ме. Имах кирка, брадва, меч, торчове. Кирка, брадва, меч. Кирка, брадва, меч, торчове. Брадва май не мога да ти дам. Ей, сега ще видя. Мога. Извинявай. Кирка, брадва, меч и 19 торча имах. И тях ти ги давам. Благодаря. Фреш. Даде ми една лопата, между другото. Може да ми я върнеш, че забелязах, че ми няма лопата. Ти нямаше ли лопата? Не. Аз не ползвам лопати и така нататък. В смисъл, ползвам ги, обаче... Само... Имаш някаква храна в тебе? Ами... За трети път щях да падне тука. Брат, да се махме от тука. Аре. Имам 3... Събирай къщата. Събирай къщата. Може ли храна, че съм на... Честно да се изпече. Да се изпече. И тук има 3 изпечени пържоли. То една ще ми стигне. Не бе, яш, айде. Стана Стана, е. Не знам какво стана. Хора, ще се върнем, когато правим проблема. И хора, оправихме бъга, всичко вече е наред. PvP Master тепа някакви. Я дай малко храна, бе. Нямам. Ти изяде всичката. Как ще се ми изява? Аз ме пържоли. Умри. Я чакай само да отида. Курва мръсна. Чакай, до къщата ли сме? Не, беги. Де, подкати майна. Брат, отиди в къща и отиди при печката. Той имаме ли къща? Да, имаме къща. Отиди там в убежището. Добре. И вземи, защото съм на... Няма Ти си го прекопал. Не, това. Да, махни дивките сега. Хора, няма така... Няма да стане така. Ти си го закопал, бе. Но това не е убежището, бе. Не е ли това, бе? Ще да не е това, бе. Точно това е убежище. Имаше печка в убежището. И би трябвало да е... 100% съм сигурен, че това не беше убежище. Това беше убежището. Аз съм 100% пък сигурен. А ти го закопа. Ма не съм го закопал, бе, изобщо. Оле. Все едно. Не знам какво е станало. Ще да го потърсим, може би, просто. Не, бе, точно тук беше. Да, точно тук беше. Брат, все едно. Няма храна, няма и печка, няма и кабелстон. Имаме кабелстон. Печката с тебе ли е? Не. Дай да покупаем още малко кабелстон и така. Аз 45 имам. Абе, все пак, там ако нещо ни потребва, може малко по-високо да говориш все пак. Добре. Да, човек, и така. Аз ще се огледам за някакво яко място за къща. Да, чакаме, аз и сега идем. Готов съм. В смисъл с кабелстона. Да, и в крафтър ще се развиваме по-отделно. Да, ще се развиваме по-отделно. В моя канал вече обсъдих идеята. Обсъдихме. Да. На мен аз се хилнах. Така да е... Аз нещо не се хилвам, не знам защо. Аре, да идваш. Легла имаме ли? Колко вълна имаш? 5. Аз имам 3, окей. Да. Та хора, може скоро в моя канал, не в канал на The Pro Play, ще има и ново видео с Иван. Да. Ще има ново видео с Иван, обаче The Pro Play няма да е с мене. Няма да може да записва с мене. Но ще има ново видео. Мисъл.
Да. А пък ако направиш сървър още веднъж, О, да, може. да съм там. Да, може и сървъра да го направя още веднъж. Да, върна, може да направиш още един сървър, че и аз да съм там. И да играем трима. Да, брат, смисъл, може да има някакви. Смисъл, може да има бекграунд звуци, пък и няма смисъл. Добре, все едно. Да, брат, ние ще си говорим по месенджер, нали сещаш? Скапано. Да, и няма как, защото в месенджер вече ти използвам микрофона. Да. Да. Толкова мисли за край на света, пък то тук било. Леле, виж какъв як байм. Леле, гледай. И аз го помислих за край. Как ще да падна. Айде стой, байвам да е къщата. Хайде. Аз ще слизам така. Лека полека. Аз вече съм на минус половин сърце. Едно вече. Аз вече съм на минус 4,5. What? Как ги направи? Заби, те ще ме хил направи си. И мене. Трябва да си направим вече легла и къща, защото... Трябва да си направим легла и къща. Добре, мисля къщата ми да е... Не. Моята къща ще е... Да знам къде ще е. Тук може би ще е. Не знам, аз може би ще направя до твоето. В смисъл, идеята ни беше къщи ни да са много близо една до друга, да са оградени, нали, с огради и да са почти една срещу друга. В смисъл на 4-5 купчета. Да е оградено самата цялата структура с огради, нали? И обаче да живеем по-отделно, защото, нали, все пак не знаем как ще стане и какво ще стане. И съм на минус 4 сърца и половина и нека да видим тук какво има в този. Тук ще е моята къща. При морето, за да рибарствам. Това море ли е? Река ли е? Защото река е. Чекайте, хора. Баси голямата река, човек. Ами, иначе това е река Дунав. Да. Леле, лава. Лава, викаш. Леве. Лава. Леве. 1, 2, 3. Махнах е тази лава. 1, Гейбън. 4. И 1. Какво броиш? Не, брои си. Да, човек. И така общо взето, хора. В тази... Долу на поредица. В тази мина няма нищо. Фактически. Ето те. Сега съм се лигавил, защото изглеждам като путка. Опа. Те хора в този апдейт падаш от 2 купчета и ти взима 4 сърца. Това не е най-новата версия. Да, бе, брат, обаче в 0.11.0. Това е мега шибани апдейт. 0.11.1 игра. Да, 0.11.1, сори. Та, хора, не знам кога ще се апдейтне на 0.12.1. Аз мога да си апдейтна, на него, защото му е рутнат. Да, бе, заеби, дълга история. Не може да си я тагне. Да. А пък... Ще направя видео как да си инсталирате Minecraft и безплатно. Брат, това всеки го знае. Има и хора, които не го знаят. Окей. Освен на Aptuit, защото в Aptuit всеки го знае. Почти всеки го знае, че в Aptuit просто си теглиш и има такова човек. Да. Така че, в смисъл... Мега шиваното. Не знам, ако някой да напише, ако не знае как да си тегли игри безплатно. Нали, да. Пък ако има 2-3 от 5-мата, които се абонирали за мен, ще направя такова видео. В смисъл какво? Как да си изтеглиш Minecraft безплатно. Има някакво ново цвете. Не, това не е. Това ново цвете ли? В смисъл? Това цвете ново ли? Какво цвета? Това цвете. Ново ли? Не знам. Даже знам за какво цвета ми говориш, между другото. Аз сега си на едно мега голямото дърво. Аз не обичам да ги сипя големи. Да, и мене, ама мене много ме мързи да ги сика, обаче сега просто... бати дървото. Да.
Без това дърво не можеш да го изсечеш, човек. Да, ма не можеш да изсечеш дървото от него. Деба. Най-после стана, бе. И бати дървото. Абе, бая голямо беше това дърво. Имаш ли там тия отборчета дървото? Не, нямам. Никакво. Абсолютно никакво. С жалост, това е. Да, аз сега толкова трябва да стигна да... Не, няма да стигна. Отивам да събера. Дай си това. Кое? Вълната. Сигурен ли си, че нямаш абсолютно никакво? Да, брат, никакво такова нямам. Мега гадно. Всяко. И трябва ми за къщата. Да, няма как да я довършиш. Сега. Там. Там има оборчета. Аз си викам, че трябва да горе. Не бе, вече сме модерни. Да. Направо. Цивилизация. Аз искам да си... Пълна окупация. От какво за това? Ти имаш някакво смешно клипче. Да, я спомням. Да. Да. Wow. Искам брат 2. Аз човек вместо лопата трябваше брат да си направя. И ти имаш бая кабастон, нали? Да, 45. Просто значи си правиш брадва, човек и толкова. Да. Сега ще направя една мега якта къща. Прави. Да, хора. И ще има, нали, входче към ръка. Може да направим и кей, между другото. Това е... Аз искам да ловя риба. Да, за да може да се прехранваме с риба. Обаче то в Майнкрафт вече хвърлиш за риба и вадиш бутуше, бати. Да, върно, ние като играхме без да снимаме, той хвърли за риба, клъвна му, нали, и извади такива Панталонки, братле. Това бати шибнята. Който панар го направи. Каска. Да, човек. Вадиш каска, килоти и си ебал майката. Килоти значи гащи на... Да. Да, човек. В смисъл, отидеш за риба и вадиш гащи. Бати акто. И извади 500 отровни риби. Аз по PvP Master. Да проплее. Да. В смисъл... Не знае даже, че са отровни още. Да, извади 25 отровни риби, човек. 38... Те даже не се пекат. Не могат да се пекат. Това е мега шибаното просто. Хоп. 2, 3... Айде брадва. Айде валица. Айде печка. Окей. И ще ловя риба. Риба ще ловя. Това е прекрасно. Знам. Тук колко Та когато в PE е когато ти се появят някакви мехури около плувката. Да, в PE, когато се появят някакви. И когато са точно до плувката ти дърпаш. Да. Странно, но какво да правиш? Айде да мехури. Малко трябва да се изчака една минута. Понякога излезеш, не мога фанеш. Да, ако си в някакво геолче. Това тук е някакво езеро, май. Да, точно езеро е това. Там свършва и навсякъде тук свършва. Странна работа. Чакайте. Правим едно такова. И къща ми трябва да бъде голяма. Хора, ако хвана отровна риба, ще изям да видите какво става. Да. За вас ще се звия такова. Направо. Ти близо до мен ли си правиш къща? Не, много малко. Не е много близо. И че каква е тази къщата, да си правиш, бе? Това са едни основи. Просто съм генгста шит. Генгста шит. Да, ето ги мехурите. Я да се появят пак. Че май изпуснах. Да, човек, трябва да снимаш, защото може би някои хора, които
Сега са, в смисъл, нови в канала ни или нещо такова. Може да се чуде как, в смисъл, изобщо става в Селви Риба. Защото, да кажем, аз даже, в смисъл, играя Майнкрафт някъде от 1-2 години. Не знам, даже може би вече. И Ето фанах риба. Ма не е отровно. яко. Обикновено. Даже може би повече и просто не се сещам как изглеждат рибите. Даже не знам как се лови риба. В смисъл, не знам. Аз играя Майнкрафт от 2012. Края на света, бейби. Да бе, топа е бати, края на света беше. Аз чакам човек да гледам апокалипсиса, то няма. Дева. Това много живо. Да, сигурно. Данк. Така. Айде бе, да клозне рибата нещо. Да, човек. Тая риба съм сигурен, че ще е отровна. Ако не е отровна, ще е нормално. Стига е. Или ще е оная оранжевата, тя не съм сигурен. Отровна. Хубаво. Не съм я яла. Това е прекрасно. О, Айде, бе. Нещо не ще да кълве рибата. I have run out of a wood. И си еба майката. Така би трябвало. Айде бе. Ми клоуна. Да, бата и широко три. Става тая къща, обаче ми трябва брезово дърво, пък аз нямам брезово дърво. И хора, характерното за този survival е, че смисъл епизодите ще са много по-дълги. Минимум 30 минути. Моят епизод сега сигурно ще стане някъде към половина, 1 час. Моя 15 минути. Вече? Да, Само 15 минути сме записвали. само. Бати. Човек. Да имам. Имаш ли кол? Ами май не. Никакъв. От тук има лава. Не никакъв. Трябва ми бреза. Ми има. Къде? Ми е там горе. Не виждам, ама съм сигурен. Защото много ми трябва бреза. Човек. Чек. Ама като гледам няма бреза тук. Ми кажеш с рибата и ти предлагам да спим всеки по къщата. Къщите си е седа. Сега идвам сам, защото няма човек. Бързичка. Чейте все пак си вие настройките. Бати, супер човек. Максимум рендър distance без лак. Сега да не взема да говоря, че аз съм дома, ева майката. Ние пък за нищо. Да. Човек, това дърво е мега якото. Мега странното. Супер. Аз ще си направя по-странно легло. Окей. По-странно какво легло? По-странно ще си направя легло. Как се прави по-странно легло? Вместо да си го сложиш на земята, си правиш структура. А не така ми пречи да Това е прекрасно. използвам крафтинг. Окей. Нека да спим. Добре, само да следвам. Човек нещо не правя напоследък Виждам хубави те. къщи. Виждам. Аз пък не. Напоследък не правя хубави къщи. Мен пък ми дойде това. Какво беше? Вдъхновението. Яко. Искам да е някаква малка и супер уютната, пък там ми се Аз получават това правя. супер големите. Някаква мъничка. Аз обичам малко. Прекрасно. Как се правих стълби с плочки, сещаш се? Така стълби се В спорт. смисъл, може да си направиш едни такива стълби с червени плочки, сещаш се? Стълби с червени. Да, брат. Стълби от брикове. Ми можеш, ама ти трябва клей. Който клей трябва да изпечеш, след това да си направиш такова. Тук. Значи сега ще свирам клей. В езерото има. Да, има бая.
Не е толкова голяма тази река, сега това е Това язовир. не е река, аз си помислих, че това е река. Това е изовир. Изовир, да. Трябва ни баяклей. Какво направих аз? Какво? Какво направи? Не знам, направих си нещо. Странно. Какво си направи? Не съм сигурен. Ще видя и сега. Окей. Направил съм си бърмил. Супер. Това е супер. Трябва да си направим и ферма, човек, като се замисля. Да, трябва. Малко да си рефрешна. А пък в миналия Survival изобщо не можех да намеря клей. А пък сега тук имам Аз около... намерих миналия 4 стака и в момента май имаме 4. Да, когато играхме офлайн. Когато ти игра офлайн. И имам изпечена риба. Сега малко ще се самоубия, за да я ям. Защо? Искам да видя. И да ми се риба. Колко сърца храни Май беше 4. рибата? Да. О, тикви, леле, е супер. О, вземай. Може да си направим pumpkin seeds. Пъмпкин. Pumpkin. Да. Аз казах pumpkin. Ти каза пъпкин. Pumpkin. Все едно. Каза пъпкин. Pumpkin казах. Добре. Напишете в коментарите какво съм казал. Аз съм имал пък дърво. Невероятно. Все едно. Да. Сега ще правя малко честове. 2. Сван. Да, човек. Им трябва някаква мега екта къща. Защото иначе просто не знам. Човек напоследък прави някакви мега тъпите къщи, което е супер шибано. Разбирам. Да. Аз пък си правя рендъм неща винаги. Много рядко си правя там планиране. Както съм си мислил такава ще да направя. На мен винаги ми става как съм си мислил, обаче аз не съм си мислил добре. О, това беше лайка бос, прескочих тази нещастна дупка, която щеше... Аз за класиката както имам правя. В смисъл, с ръка ли се чеш? Не, с пръчки. Хора, аз ще се върна, когато го изсека всичкото това. В смисъл, Пипи Мастър ще продължи да си... Аз пък Пипи Мастър е проблем. Ще продължи да си записа, просто аз ще се върна след като го изсека. И хора, сега вече махнах всичко нещастно там, някакво дърво. И мисля, че вече имам идея горе-долу как ще изглежда къщата и как ще... Лейте бялото човек. В смисъл ще бъде с такава... Можеш ли да направиш картина? Как се правиш картина? В Пи не трябва да знаеш как се прави, а трябва да имаш материали. Какви са материалите за картина? Ами, вълна и пръчки. Май не. Я виж в крафтинга. Така, Какви ти огради да ги слагаш? в крафтинга не мога да направя картина. Ага, добре. Това ще ми е прът. Добре. Аз ще видя така... Какво може да има? В смисъл, какво? За риба. О, да, човек. Между другото, ако можеше да се трейдва с вилиджерите, в този апдейт щяхме... Да сме трейдваме. Щяхме да трейдваме. Бая. Щяхме. Може какво ще направя кей. Няма лошо. Гвоус! Както казваше една луда бабка. От.
Не знам, мисля, че само знам, че някаква луда бабка казваше Гроус. Някаква супер инфантилната човек. Гроус. Като... Да, все едно. Разбрах. Така, взимаме това. И правим хопа, хопа. Така. Хора, идеята ми за къщата ще бъде някакси малко по-така странна, но ще ви хареса. 100%. Първото ми да направим къщата, самата къща. И то може би ще бъдат няколко къщи, чудя се. Каква изобщо да бъде. Може просто да бъде някаква супер голямата. Не знам. Така. Мисля, че вече имам идея. Ще спим ли днес? Да, може. Започваме. Окей. Така. Хар. Окей. Z. Зззз. Да, хора, ще видите къщата какво представлява фактически. Ти какво правиш в момента? Къща. Тия огради. Това е. Къщата ли си? Не, човек. Къщата или си тия огради? Не, човек, тия ще ми трябват за самата структура на къщата. Някаква голяма къща ли? Ами... Не знам, да. Може. Разбирам. Ще има и басейн отзад. За какво ние си имаме тук езеро? Не знам. Може да направим майнинг система в самата къща, нали? Как? Мисля да има мина в къщата. А не... И ако искам да копая и сме на difficulty, след като нали построим къщата там, ще може да си направя мина в самата къща. Нищо сега не сме. Защото сега нали започваме, може да има крипари да ни пребът с целия survival човек. И затова, нали... Да, пускам го, бе. Пускай го хубаво, ма. Ще се дали да направя с каблстоун слабове или с... Ето кейчето е готово. Имаш някакъв кол. Виж печката. Ще изпика малко брико в твоята печка. Малко клей ще изпика, не? Аз ще ловя риба. Ти нямаш нищо пък в тази печка твоята. Странге. Честен. Аз пък нямам печка, бате. Аз имам две такива. Чаркол, ела да ти ги дам. Не бе, зебе. За тук. Само да го Не знам отрежа. защо дано направят в Майнкрафт, освен на плувка, да може да се лови на дъно. Не, брат, те не са специалисти там, защото можеш да ловиш на фидер, на дъно, на пружина, на звънче, на хляб, само кукичка, с захранка, без пружина, с пружина. То пък коя риба се хваща на само кукичка? Има риби такива, има. В смисъл слагаш само хляб на кукичката и... Аз си викам кукичка без тръв. Да, човек, да. В смисъл имаше някаква такава... Някакво сведение за язовир, че рибите изобщо не ги хранили и рибите ковали даже на обикновена кукичка някакво такова. Сори хора, ако ви говорим не знам за риболов, обаче аз съм супер запаления по риболова. Аз пък не. Да. Надявам се скоро мехурите да дойдат. Ако забелязахте, аз пропуснах едни. Така ли? Да. Но ако има и... Ако направят и за риболов на дъно ще бъде добре, защото на дъно ще може да се хващат по-големи риби. То в Майнкрафт по-големи риби няма да направят. Заеби. Да.
Сигурно ви е някакво много безинтересно сега да гледате пловка. Може ме хората да се появят в момента. Ами, О, червена риба. червена риба, предполагам, че е трудно. Не бе, това е такава. Какво си хвана, бе? Сьомга. Сьомга? Да. Сьомга си хвана. Това е супер. Да я пека ли тя какво се прави тази риба? Най-вкусната Да, сьомга е чест. пушената сьомга, така Чест. че трябва да я пушиш. Така е. Ще я пуша, добре. Хоп. Охо, прекрасно пиленце. Ти си една прекрасна овса. Имаме деликатеси в чест. Кале, супер. Да. Да, ако искаш да спинам епизод, ще остана мега дълги, човек. Колко минути? Моя 30. Моя е станал някъде около час и 20 минути. Добре, кой казва, нали, кой спира епизода първо? И ти го спири там. Хайде хора, аз бях The Pro Play. Абонирайте се за мен за българския геймплей. Чао. Дайте си. Да, хора, благодаря, че гледахте този епизод. Надявам се да ви е харесал все пак. Го правим за вас. И пишете, ако искате да виждате още този survival. Повярвайте ми, къщата ще стане хубава. В смисъл, аз имам една идея за самата къща, но ще осъществим в следващите 2-3 епизода. Както ви казах, и благодаря ви, че гледахте този епизод, че си направихте, че си изгубихте час и 15 минути от живота, за да Гледате този епизод! Да, за да гледате този епизод, и благодаря ви, довиждане!